С този клип ще покажа някои допълнителни възможности на програмата да се използва като реален Equation Editor в други приложения, примерно. Започваме от тук. При минимизиране на програмата, т.е. на Jamboard, на Chrome, а при отворено приложение, то автоматично се минимизира и се спира. Обратно, автоматично при възстановяване на максимизе на прозореца на Chrome, автоматично се отваря и е готова за работа програмата. Сега, искаме да отвориме някакво друго приложение, примерно Word. И всичките тези формули, които създавахме с толкова труд, искаме да ги запишеме в Word-овски документ. Как става това нещо? Отиваме на Jamboard. Искаме да вземем примерно първите две формули. Хващам и ги изтеглям с мишката, с десния бутон на мишката. И отиваме в Word. Ctrl-V. Формулите са прехвърлени. По този начин може да ги смаляваме, увеличаваме, центрираме, въртиме, каквото искаме да ги правим. По този начин тази програмка може да се използва като обикновен Equation Editor, само че много по-прост и много по-бърз и лесен и удобен за работа. Сега, ако отвориме някаква друга програма, примерно Paint, тя също поддържа... аз какъв Paint отворих? Трябваше обикновения Paint. Тя също поддържа картинкови формати. Paste формулите са в Paint. Може и в Excel да ги песнем и всичко, което поддържа картинки. Това е по отношение на прехвърляне на информацията като картинка. Т.е. самото изтегляне извършва няколко неща. Едно от тях е да ги записва в клипборда като картинка. Друго, можем да запишем формула или решение на задача и след това да я възпроизведем отново. Примерно, изчиствам рамката, изчиствам паметта. Ще напиша нещо елементарно. Примерно, c квадрат е равно на a на степен 2 плюс b на степен 2. Току-що, примерно, съм решил една цяла задача, но това е една обикновена формула. Изтегляме я. В момента, в който е изтеглена, тя не само, че е копирана като картинка, но е въведена и в програмата, готова за запис, ето чрез този бутон, в текстов файл. Ще кръстиме задача 3. Задача 3. Запиши. Вашето име за запис е задача 3. Окей. Сега изчистваме рамката, т.е. дъската, трием паметта и си въвеждаме примерно задача 3 от бутон за Open. Отвори. Избрали сме файла. Това означава, че тя вече е заредена в програмата и единственото нещо, което трябва да направим от тук нататък е да натискаме бутона F2. Ако натиснем бутона F2, единствено и него, само него, нищо друго, програмата започва да въвежда онова, което е въведено като текстова информация. Това позволява на учителите да се съсредоточат единствено и само върху онова, което говорят. Без да се мъчат върху клавиатурата, ако предварително са си записали задачата, разбира се. Примерно, ето сега мога да отворим задача 2, която преди малко го записахме. Изчистване на рамката и примерно натискаме F2. И той започва да въвежда, като натискам само F2, нищо друго. Той ще напише
формулата такава каквато е, такава каквато е записана. Учителът се съсредоточава да им обяснява за стероиди и така нататък. Така, друго. Какво можем програмата? Можем, изчистваме, програмата може да въвежда външни картинки и то благодарение на това, което си го има като опции самия Jamboard. Значи спираме нашата програма, добавяме едно изображение, то ме пита откъде, може от интернет директно, а може и от нещо подготвено от нас, примерно някаква картинка подбрана. Ето сега, примерно, един триъгълник имам правоъгълен, вкарваме го и от тук нататък може вече да пишеме Питагоровата теорема или че примерно дробна черта, програмата е спряма, трябва да я пуснем. Примерно дробна черта C върху обратно беше А къмто C. А къмто само че го сбърках нищо. А къмто C е равно на примерно това е прилежащ катет къмто хипотенуза, значи косинус от бета. Сега, няколко пъти повторих, че последния въведен символ се записва в F8. Но, ако искаме да ползваме и други символи на бързи клавиши, то ще трябва да си ги въведем. Примерно, въвеждам, първо натискаме алфата, примерно, ето искам алфа и я запомням в F9. Проверявам. F9. Работи. Или искам и гама да си я въведа. Натискам гамата, изписва я и след това си я запомням в F10. Проверявам. F10 ми е гама. По този начин аз разполагам с бързо и лесно изписване на алфа чрез F8, на бета, чрез тук ги сбърках май. Но идеята е ясна. Алфа и гама, значи последния клавиш е винаги на F8 и понеже съм използвал последния гама, на F8 е гама, а на F9 е алфа. С една дума, сега ако използвам някой друг клавиш, примерно използвам ета, той като последен клавиш ще влезе в F8, но F9 и F10 са твърдо оставени за запомняне клавиши, за неудобни клавиши. Като нещо повече, в тях може да запишеме всеки бутон от клавиатурата. Примерно, ето една дробна черта, бутона Insert. Не ни е удобен бутона Insert. Тогава, натиснали сме го веднъж, отиваме на F9 и програмата го е запомнила вече в F9. Не ни е удобен бутона Delete. Натискаме Delete, натискаме F10 и си го назначаваме и Delete да ни е в F10. И сега, примерно, натискайки F9, отиваме отгоре. Натискайки F10, отиваме отдолу. Тоест, може ние да си назначим до два клавиша. Друго, което е интересно за програмата, мисля, че няма какво. Другото е опит.
Backspace, важното е, че чрез него трябва да се връща и да се трие. По принцип е предвидено и Ctrl-Z да работи, но лично аз не ви го препоръчвам, защото може при някой случай да се получи ето сега в Ctrl-Z. Може да се получи разместване на масивите. Чистенето на паметта е задължително след изчистване на рамката, защото програмата работи само единствено с виртуални координати. За нея това написаното на дъската не значи нищо. Всичко е в нейната памет. Край на записа. Ctrl-Shift-Stop.